Добре дошли на полетата в Академия за семена царевица в Базал. Създадохме специална зона, посветена на изучаването на кореновата система и по-точно проследихме развитието й, за да покажем реакцията на нашите хибриди, както при консервативни обработки на почвата, така и при no-till и minimum-till. За целта изкопахме яма, за да видим какво се случва под почвата с кореновата система на двата хибрида от нашето портфолио. Това е хибрид от нашето портфолио, който препоръчваме за отглеждане при no-till технология. Хибридът е доказал през годините толерантността си към ниски температури в първите фази на развитие, както и много добрата жизненост при проникване през първите фенофази на развитие. Единственото, което трябваше да проследим, беше кореновата му система. Тук може да видите как изглежда кореновата система на този хибрид. Както се вижда, дълбочината на корените достига около 80-90 см, като основната коренова маса е концентрирана на дълбочина около 60 до 70 см с много абсорбиращи коренови власинки. Фактът, че прониква толкова дълбоко в почвата и развива толкова много абсорбиращи коренови власинки, със сигурност е плюс. Това е хибридът C. artus с FAO 350, който е подходящ за отглеждане при no-till и minimum-till технология. При този тип почвена обработка почвата се затопля по-бавно в сравнение с конвенционалната обработка. Затова е необходим хибрид, който притежава нужната жизненост и толерантност към студ. Кореновата система още веднъж ни дава потвърждение, че позиционирането на хибрида за този тип технология е правилно. Синджента семена има богато портфолио с хибриди в различните ФАО групи. Свържете се с вашият експерт семена, за да получите препоръка за най-подходящия хибрид за вашите полета.